Старшото време на Берое Петър Хупчев, 24 часа преди дебюта на Берое в Лига Европа през този сезон. Какво е настроението в отбора? Настроение мисля, че има. Дано да го пренесем в играта. Видяхте какви са условията тук на терена? Имате ли забележки? Не, има ли значение? И трябва да ги приемем, трябва да наистина да бъдем готови на 100% да играем на тия условия. Какво е състоянието на футболистите? Всички ли са на 100%? Да, всички са здрави. Как се вече наклиматизираха ли се втори ден в Клайпеда и очаквате ли някакви изненади за утрешния ден? Еми надявам се, какво значи се аклиматизираме? Времето е почти като в България, не е нужно да се аклиматизираме. Изненади от какво естество? От тактическо, вие дали сте подготвили съперник? Ми това, което сме видяли, доколкото можехме да го разузнаем съперника, мисля, че знаем какво ни чака. Въпросът е да противодействаме правилно. На колко процента са готови футболистите да издържат на едно високо темпо след мача с Дунав? Казахте, че със сигурност няма да могат на 90 минути. Ми, аз съм сигурен в момчета, че колкото са готови, ще дадат всичко от себе си. 100% ще дадат. Благодаря.